Uncle Young Gaming и ние ще ви покажа как да се направите YouTube аватар. Как като ето тези, които виждате без този, където пише United 3. И съжалявам, че не съм качвал от доста време. Ако чувате някакви странични звуци, тук върли дъжд, за което не знам. И абонатите ми спадат от 37, а от 47 станаха на 30. На 40 и там колко си. И да, както и тези United 2, United 1 и United. После ще ви покажа как да си направите банер и там на някаква си игра. И да, нека да започнем. Значи, първо трябва Adobe Photoshop Touch. Значи, ще сложа линк в описанието, откъде се усвалите. И ако не забравяйте. Те, пишете тук 500 на 500. А, забравих да кажа, отивате на тук на плюсчето. И на блак документ. Пишете 500 на 500 и ще ви гледа това. После идвате ей тук, къде цъкнах. Идвате на Fill Stroke. Там кофичка. И да речем, аз ще избера е такъв. Отивате пак там, но този път на текст. Опа. Тук, къде преди малко спрех банер, само сега ще изгъснам. Пишете текста, който искате да гледате. Няма значение по кафе. Това е Саша го обърна. И смалях много. И това. И после, ако искате да... Ага. Да се смени цвета така. Или някак си. Да. И ето го така аватара. Точно който искам да ви покажа. Както казах тези, които са там. Да. Им помога да прави по-хубаво на направите. И това ще... И да, да не забравя да кажа. Идвате тук на бум. И цъкате сейв, но аз няма да го сейвам, което не ми трябва. И да, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да съм ви помогнал. И чао-чао, до следващото видео.